Охо, леле, леле колко е чувствително. Супер е. Леле колко е чувствително. Супер е, супер. Чакай само малко. Това е то да къде Значи, виси. ами, важното е, че е литна както трябва. Чакай сега малко да го изтримираме. То това трябва, сега ще видим, елерон или ръдър е. Не ти се намести по пътния момент, а по другия. То не се знае този ръдър как му влияе. Но е много чувствителен по елеватора. Нормално. Но поне този вектор не издиша. Защото оня го направих малко по-широк и то направо нямаше сила да се държи във въздуха. Чакай, че сега трябва да му върнем газта много. Защото искам да тримирам нещо. Добре, действай. Айде да видим сега. Гледай самолета, не гледай това, гледай сега. Леле, това ще е много трудно. Това е целта, да го задържиш. Докато му свърши батерията или докато изгуби сигнала. Ево по-назад, там самолетите. Ами, на този размер той не може да дигне двигател. Добре, така. По ръдъра ами не, аз я засичам по време, знам като лета еди как си колко време изкарва. Тия с витлата имат повече тяга от тия с турбинките, но пък тия с турбинките си... Леле! Я да видиме малко гъщица, горна и не му стига. О, аз ще трябва да кацам. Еми, долу ще трябва да е някъде. Сега да видим само дали ще оцеля пътеката.